Когато семената покълнат и започнат да растат, отстранете по-слабото растение от всяко гнездо, за да осигурите достатъчно място и хранителни вещества на по-силното да расте. Ако помещението ви е студено, можете да пресъздадете парникова среда, като завиете разсада с домакинско стреч фолио, докато покълне. Направете няколко малки дупки на фолиото, за да минава въздух и не стягайте фолиото прекомерно върху формата. Когато семената покълнат и достигнат трети-четвърти лист, отвивайте разсада през топлата част от деня, а вечер го покривайте леко с фолиото. Това се нарича аклиматизиране и продължава няколко дни, докато младите растения се калят и са готови да растат без допълнителната топлина на парниковия ефект. Ако имате зимна градина или парник, може и да не завивате разсада. Старайте се във всеки случай да поддържате постоянна температура без резки застудявания, за да не замръзнат семената, и без прекомерни затопляния, за да не израстат твърде бързо, високи и слаби. Поливайте редовно, но не наводнявайте, не използвайте силна струя, за да не отмиете семената и да не нараните младите растения. Ако ползвате една разсадна форма, за да направите разсад от повече видове семена, надпишете гнездата, защото бързо се забравя какво и къде е заложено. Можете да използвате специални табелки за маркировка или да отрежете част от пакетчето семена, на което е видно какво е растението. Всички пакетчета от серията Лактофол Ботаника имат предвидена част на гърба си за маркиране на разсад. Отрежете я и обозначете с нея разсада си. Разсадът ще бъде готов за пресаждане след около 30-40 дни, в зависимост от семената, които посеете. Младите растения могат да се пресадят навън след края на пролетните слани, което средно за България е около средата до края на месец април. Следете прогнозата и проверявайте обичайния край на пролетните слани във вашия регион. До тогава гледайте растенията в контролирана среда, на остъклен балкон, в зимна градина или друго светло помещение с плюсови температури.